Поредицата от книги-смъртоносни машини от писателя Филип Риев разказва за главните герои Хестър Шоу и Том Нацуърти, които са аутсайдери в един постапокалиптичен свят свят на война на градовете. Заедно с Катрин Валантайн те трябва да вземат важни за света решения. Действието се развива 1700 години след 6-минутната война унищожила познатия ни свят в един постапокалиптичен свят, в който се говори за изчезналата Америка. Градовете се превърнати в гигантски машини на колела, събрали по трагикомичен начин останките от някогашните мегаполиси, които се движат из пустата планета и поглъщат по-малките грачета. Заграбват ресурсите им, поробват хората им и така те оцеляват. Начело на най-агресивния от тези градове стои безкруполният Деуш Валантайн, на чийто път се изправя смелата Хестър Шоу, готова да умре, но да отмъсти. А с нея тръгва и младият Том Над Суарти, който също има за какво да си отмъщава. Поредицата от книги смъртоносни машини от писателя Филип Риев разгръща един свят, в който да оцелееш е най-голямото нещо, което може да ти се случи, защото във време на война се заражда най-силният човешки инстинкт да оцелееш на всяка цена.